Нейната история е моята история. Аз съм Бена Къркова, Бени ми казват, на 34 години, щастливо омъжена с 2 момичета. Занимавам се с музика, певица съм. Завърших в Софийския университет с музикална педагогика и отскоро любителски си правя TikTok. Искам да запозная света с незрящата домакиня, как се справя в ежедневието, как гледа деца. Съпругът ми също е незрящ. Много рядко той ме снима. Сама си държа телефона с една ръка. Просто самия софтуер, който ни изчита всичко, което се изписва на екрана, казва предна камера, задна камера и аз си насочвам горе-долу на посоки, на слуки, кое както стане. Та така де. Да. На много хора им е интересно и се чудят. Аз отскоро се замислям, нали, за стойки, но това вече не знам как да си го обясня, как точно да завърта телефона, камера и по-добре да си го държа. Слепотата при мен не е по рождение, тя е придобита от ковьоз. Не. Нямам спомен за света, за всичко, което ме заобикаля визуално. Изобщо нямам представа кое как изглежда. Всичкото е, помня го наизуст. Зелено ми като тревата, синьо като небето. Нямам представа, не мога да си обясня кое как изглежда като цветове. Като малка започнаха някои да казват, че аз не виждам, някои от моите приятели. Аз естествено попитах мама, как така аз не виждам. Аз дори не мога да осъзная, не съм могла тогава на тази възраст. Не знам на колко години съм била всъщност. Тя в началото ми казваше, глупости, ти си виждаш, нали? Вече после аз разбрах, че и на тях също им е много мъчно да говорят за това. И започнах да не ги разпитвам. Просто си го разбрах. Другото, което ми направи впечатление, защо аз не ходя на училище като моите приятелки. Започнах. Даже казах на мама, аз утре тръгвам на училище, купи ми тетрадка, химикалка и тръгвам. Тя ми купи, жената какво да прави? Как да ми го обясни? И викам, мама, аз пак не тръгвам на училище. Какво става? Лека по лека ми обясниха, че няма как. На училище, за съжаление, тръгнах на 15 години. Бях първи клас. Благодарение на църквата в Своге, която посещавах, и благодарение на Руженка, тя поздрави, каза на моята майка и на нас като цяло, първо на 11 години бях, тя каза, че има училище за слепи. И аз, как така има училище за слепи? Много интересна работа. Отидах там на 11 години, постоях точно 1 седмица, естествено, като дете, което никога не се е делило от родителите си, от средата си. Пък аз гледах, всичко си има своите плюсове. Гледах моята племеница и така се научих да гледам деца. После ми беше лесно с моите си деца. Гледах на сестрите ми дечицата. Бях 1 седмица там и мама повече не искаше да ме заведе обратно в училище. И 5 години трябваше да убеждаваме хората от църквата и аз, че трябва да уча и трябва да се развивам. Не искам да споменавам имена, за да не пропусна някого, но Руженка нямаше как да не я спомена, тя е в основата. На Брайловата азбука ме научи Мария Василева Мими. Тя също в църквата ще ги кажа, няма как. Мими, Ани е сега учителката на Лорчето. И Боби. Мими, Ани, Боби и Руженка. Това са жените, които дадоха старт в моя живот. Да, благодарение на Мими не тръгнах подготвителен, защото тя поне ме научи Брайловата азбука и много ми помогна това. За мен беше много трудно да съм първи клас на 15 години, защото децата кой наляво, кой надясно, каква кака, нали сме съученици, как така кака. И първото, което се разбрахме, да не ми казват кака, да сме си приятели. По имена да се назоваваме и да си говорим.
Беше ми доста трудно, обаче мама като ми звънеше: как? Много съм добре. Глупости, аз вече не плача. Не, много съм ми добре тук. И като затворя телефон, естествено ми стане мъчно за семейството, но не исках да си го признавам, за да не остана още 5 години вкъщи. Да стане страшно с образованието ми. Имах огромното желание да се образувам. Може би някаква сила, това си е Божия сила, която ме ръководи през целия ми живот и до ден днешен. Една такава, все едно гласче ми казва: ти трябва да вървиш напред, ти трябва да се развиваш, нямаш какво да правиш в тази среда, в която си в момента. Тоест в Своге, в циганската махала. Аз съм от цигански произход. И виждах някои, които не са успели с образованието, много малки са родили деца, което за мен не е приемливо. Има си за всичко време, обичам ги безкрайно много, всички покрай мен и покрай моето семейство в къщи, но с някои неща не мога да се съглася. С моя съпруг се срещнахме в училището за слепи. Той идваше да вижда приятели. И ние си бяхме приятели. Те всички ми помагаха много с компютъра, понеже знаят, че съм по-назад и всеки, който каквото можеше, ми казваше. И от приказка на приказка, от среща на среща се разбра, че сме един за друг. Не знам, имахме много сходни интереси и той беше много търпелив с мен, много ми обясняваше. Аз виждах той как се държи с неговата бивша приятелка, защото с нея бяхме в една стая в пансиона. И до ден днешен сме си приятелки, познати, и гледаме си децата заедно с нея. И казвах, хубаво ще е да се разбирате, да се подкрепяте. Виж колко хубаво се разбирате, той как ти угажда. Викам, ако си имам такова момче, ще бъде супер. И то пък взе, че така стана. Те се разделиха. Да, аз имах също приятел, ние се разделихме, всичко беше по взаимно съгласие. И тогава той сподели чувствата си. Аз бях малко като гръмната, как ние сме приятели, какви са тия неща, дето ми ги говориш. Обаче той не спря да ми ги говори. И казвам, лека по лека се разбра. Общувахме много по скайп. Аз първоначално му задавах въпроси, свързани с компютъра, с училището. Той взе да ми споделя някои неща, как се чувства, колко му е добре да си говорим. И наистина много време си говорихме преди всичко да бъде факт. Да, той като... Ние сме в компания, да речем, и като искам нещо да кажа или някой като ме попита нещо, тръгвам да разказвам и се спирам. Боже, викам си дали така е... Казвам си дали така е добре сега да го кажа. По-добре да не го казвам. И казвам, както и да е, няма значение. Той се спира и казва, чакай сега. Ще изпуснеш влака ли, какво ли? За къде бързаме? И аз стегни се, вика, говори си спокойно, ние ще те разберем. Който пък не иска да те изслуша, няма. Аз съм тук, ще ти слушам, няма проблем. И много ми направи, голямо впечатление ми направи това. Викам, брей, какъв човек пък такъв ще ме изслуша, ще ме изчаква. За мен беше голяма мечта първо да завърша средното си образование. Става факт благодарение на Бог, защото аз много се молих това да се случи. Понеже имахме много други пречки и препятствия преди да завърша, свързани с ремонти, с това ние къде ще живеем. За да останем заедно, трябва да намерим жилище къде да живеем. И с молби, молитви, Бог отваря врати. Дават ни жилище, настаняваме се, аз продължавам да уча, завършвам средното си образование, записвам в университета. И всичкото благодарение на Бог и на добри хора, които Бог изпраща, всичко се случва като по учебник в моя живот. Голямо предизвикателство е да учиш каквото и да било, като имаш някакъв
проблем. Защото някои от нещата трябва да се адаптират. Аз бях напълно начинаеща с пианото и трябваше да записвам по някакъв начин произведенията, които трябва да науча, и госпожа Бакалова, много поздрави на нея и на всички, разбира се, но тя много при сърце прие моя случай и идваше и вкъщи да ми помага, защото беше COVID време, нямаше как да работим онлайн. Всичко трябва да ми се покаже. Тук си сложи ръката, така направи, този пръст, първи пръст, така, втори унака. И много ми помагаше тя. Успях с отличие да си взема всички изпити, благодарение на нея и на комисията, разбира се, като проявяваха голямо разбиране към мен. В никакъв случай не мислех, че моите деца ще имат някакъв проблем. Това е пак едно вътрешно гласче, Божие гласче, което ми подсказваше. Как да кажа, не бой се и не се страхувай, защото аз съм с теб. Това ми идва така в главата да го кажа. Бях уверена не на 100, на 1000, на 10 000, на 100 000%, че моите деца няма да имат никакъв проблем, свързан с слепота, въпреки че таткото така е роден. Всички покрай мен казваха: ама ти сега все пак не се ли замисляш, че ще имаш дете, че искаш да имаш дете, ами толкова има проблем. Аз казвам: не, то няма да има проблем, бъдете сигурни. Ражда се Лора, няма проблем. Ние с Боги, така се казва съпруга ми Богомил, си обсъждаме, че искаме още едно дете. Как ти се луда, казват всички, изкара голям късмет с първото дете, сега второто вече, ако не вижда, какво ще правиш? Казвам: ако не вижда, ще го науча на това, на което аз не бях научена. Но то ще вижда, бъдете сигурни. И пак казвам, 1000% ще вижда, бъдете сигурни. И Габриела се ражда и тя вижда, слава на Бога, и двете дечица са в перфектно здравословно състояние. От време на време идва баба да ги поглези, но като цяло аз си ги гледам сама. Боги, като си дойде от работа, той помага таткото, като си дойде от работа. С каквото може и колкото може, защото утре се подготвя, нали? Подготвя се за следващия ден за работа. За мен е голямо, огромно удоволствие да си ги гледам. Тези моменти, тези мигове са незабравими. Те няма да се върнат повече, защото децата растат. И всички ми казват: добре, да ти си била толкова дейна, толкова се занимаваш с музика, излизала си, ти от сутрин до вечер не се прибираш, сега се стоиш вкъщи, си стоиш с двете деца. Казвам, това пак ще се случи, но след някоя друга година, 2, 3, 5, като порастат децата. Даже ще имам приятелки, компания с мене да си се разхождаме. Най-трудното с бебе за мен лично, може да има някакъв вариант, ама аз не го знам, е да слагам капки в очите. В очи, в носле, нещо ще се случи на окото, е доста деликатно. Слава на Бога, живеем в много технологично време и има много говорещи неща, като говорещ кантар, говорещ индукционен котлон, термометри, апарати за кръвно, везни, всякакви. Много всичко приказва покрай нас. А капки, когато има за пиене, ги слагам в една пластмасова или картонена чаша. Празна. И когато наведеш шишенцето, то се чува кап, кап, кап. Няколко пъти капва и така се ориентирам колко. В готвеното олиото, например, като наведа бутилката, то пък прави гъл, нали? Броя си горе-долу колко. То е смешно, обаче наистина това ме ориентира. Когато излизаме на детската площадка, имаме звънчета на обувките, за да се чуват децата къде са. В момента още сме в процес на преместване и в момента живеем в 30 квадрата. За нас двамата си беше много добре, но децата, като дойдоха, стана малко по-сложно. И аз пак отново започнах да се моля. Бог работи. Знайте, хора, всички, че Бог не спира да работи. Човек трябва да има вяра в сърцето си, да се моли и да не забравя това, което иска.
и да внимава кое как иска. Тоест, казвам, нали, на Бог: Боже, искам да завърших. Боже, искам да следвах. Боже, искам деца зрящи, здрави, имам ги. Имам любящ, прекрасен и добър съпруг, имам го. Искам малко по-голямо жилище. Слава на Бога, общината даде по-голямо жилище, 3-стаен апартамент. Отново с много добри хора покрай нас. Отново казвам, не искам да назовавам повече имена, да не забравя някого и да пропусна, но покрай сватбата, покрай проблема с жилищата, ремонти, това бяха свързани хора с Бог, с църквата, които Бог ги движи и те работят. КГБ-то са клуба на готините баби. Те се включиха в момент, в който трябваше да се женим. Малко преди сватбата те дойдоха в моя живот. Те подпомагат хора в неравностойно положение. И мен ме подпомагаха, като разбраха, че ще се омъжвам. Ела да видиш какво стана. Една ще се занимава с роклята, ще я купува, друга с грима, с прическа, трета с чаши, ритуалната зала, всичко направо сватба за чудо и приказ. И така да, оженихме се, имахме си много хубава сватба. Сега, като трябва да се преместваме, имаме други хора, които ни помагат. Марта и компания, поздрави на всички, очакват с голямо нетърпение. Те са по-нетърпеливи от нас, кога ще се нанесем точно в новото жилище. И боядисват, спокойно ремонти правят. Както ремонтите бяха направени в това жилище, в което сме сега, в 30 квадрата от църквата, от хора от църква Благодат. Така пък сега хора други ни помагат в ремонтите на новото жилище. Аз мисля, че човек, както си го направи, няма лоши хора. Има лошо отношение. Ако ти се държиш зле с хората покрай теб, естествено такова ще получиш и ти. Когато се държиш добре, добре ще се държат и с теб. На мен не ми харесва да се държат с нас като... Тоест да говорят с нас като трето лице. Аз отивам с теб някъде в някоя институция да си подаваме документи. Отивам с асистент. И почват: тя може ли да си даде личната карта? И аз казвам: мога, да, заповядайте. Тя може ли да си напише имената? И аз казвам: не, това е невъзможно, мога само да се разпиша. Тя не знам си какво. И аз казвам: тя си има име и аз съм тук пред вас. Ако искате нещо да ме попитате, заповядайте, питайте, няма проблем. Оле, много се извинявам. И след малко пак: тя може ли това, тя може ли онова. Просто не знам как обществото ни да се научи, че ние сме хора, не сме луди. Няма смисъл да ни се вика. Да, има хора, които не чуват. Нали, това е друг проблем. Но незрящия човек няма нужда да му се вика. Просто слагате ръката на рамото или го хващате за ръката и казвате: имате ли нужда от помощ? Някога човека казва: не се обиждайте за това, защото то ходи. Аз ходя по един маршрут, по който ако съвсем леко ме отклоните, аз после няма да знам къде се намирам. По-добре да ми кажете: тук пред вас има ескалатор, тук пред вас има стълби или нещо, искате ли, желаете ли, имате ли нужда от помощ? Просто комуникацията е много важна, за да се случи това, вие да помогнете на сляп човек. Защото аз имах куче водач, да ви разкажа един интересен случай. И нещо, автобуса спря по-рано или не знам какво стана. И питам: еди си, коя дестинация ми трябва? Човека се навежда и казва на кучето: тук тръгваш 5 метра и 10 метра, и викам: господине, кучето няма да ви разбере. Добре, фаща го, защото има един повод, гишир се казва. Фаща го и направо: вдига кучето във въздуха, кучето се чуди какво става. Моля ви се, господине, пуснете кучето. Искам само да ви попитам нещо, вие да ме насочите. Ако трябва да ми помогнете, минете ми от другата страна, не разсейвайте кучето. Нали? Хората не са виновни, защото нямат адекватно обяснение кое как да направят. Аз тях не ги обвинявам. Но няма достатъчно много информация кое как да се случва. За мен това е проблема. Важно е да сме спокойни, колкото и да
да го казвам и аз понякога, нали, като майка, като уморена, като не наспала се, понякога и аз се ядосвам. Не си мислете, че не се ядосвам. Но важно е да се говори много с децата и да се обяснява. Аз на Лора от много малко, сега и на Габриела им казвам: мама и тати не виждат, не го слагате това в средата, защото ще се спъна, ще падна и тогава ще има мох. И сега Габи така е запомнила. Лора постоянно хвърчи да събира нещо, което Габриела е разпилява. Спокойно бе, Габи, не го разхвърляй, мама ще падне, тати също. И сега пък идва другата караница, че каката възпитава по-малката сестричка да не разпилява предмети, но като цяло всичко се обяснява. Защото има и друг проблем. Много хора, като не искат да ни обидят и нещо съвсем смотолеви, нещо обяснява нещо на децата, което не е вярно, но хубаво е да се обяснява. Дали ще е куче водач, дали ще е сляп човек само с бял бастон. Казва се в прав текст: този човек не вижда, има нужда от помощ. А аз така обяснявам и на децата. Аз не виждам, ще падна, ще се ударя. Като има мамо стълби, ще ми кажеш. Или пък като готвя тук не преминавай много, защото държа нож, опасно е. Занимавам се с много топло нещо. Всичко се обяснява в най-малката подробност. На тях им е много интересно и аз как готвя. Обаче аз не ги ограничавам. Не пипай, защото е топло, не пипай, защото е нощ. Не, аз им го давам да го пипна, да го разберат, че като я затопли малко на ръката, естествено аз внимавам, като я затопли малко на ръката, ще усети, че наистина е топло. Иначе до утре да говориш на едно дете, че бягай, тук ще се опариш, то докато не се опари, няма да се спре. Но всичкото това е, пак казвам, благодарение на Бог, защото ми дава сили, дава ми правилните думи в правилния момент, както и няма как да не го спомена, аз съм горда кърмачка вече почти 4 години общо. Първо Лора съм кърмила 2 години, сега и Габриела почти 2 години ще станат. Но благодарение на също така на моите молитви, на моята майка, на хората покрай мен, приятели, които съм разпитвала, но всичко идва с молби, молитви и майчина сила. Най-силната майчина молитва, на която съм получила отговор, е това децата да са здрави и да нямат проблем с зрението, както ние с тати имаме проблем. За мен Бог отговори абсолютно веднага. С успокой се, няма нищо да стане, когато ми даде вяра в сърцето, в душата и в цялото ми същество, че децата наистина няма да имат проблем.